Мохамед, първата идея, озаряващия светилник. Казва, който иска истинска любов, нека да се съгласува с Аллах. Някои търсят истинска любов без Аллах. От това по-голямо невежество няма. Самият той е истинската любов и той е участника. Без него все ще търсиш. Търси. Хадис, т.е. предание. Казва Мохамед, удовлетворяването с малко е неизчерпаемо съкровище. Пък и Авицена казва, събрах цялата медицина в едно изречение. Малко се храни. Т.е. яж по-малко. Неправенето на зло, това е също милостиня. Въздържан ли си в живота, ще заслужиш любовта на Аллах, казва Мохамед. Едно от най-великите качества брахмачария и в йога, и навсякъде по чистия път. Който е пренебрегнал Аллах, е пренебрегнал себе си и отвъдния си живот. Който е избрал Аллах, намира истинска вяра в сърцето си. Правилно поставения въпрос е половин обучение, казва Мохамед. Накъдето и да се обърнеш, пред тебе е лицето на Аллах. Питали учителя в коя посока да се молят. Няма посоки. Бог няма посоки. Той е навсякъде. Докато човек има връзка със света, той не може да има истинската вяра и истинския път. Искайте помощ от Аллах с търпение и молитва. Любовта е усмивка от сиянието на Аллах. Обвързаността към земния живот представлява катаклизъм. Молитвата е истинското служене. Големият джихад, това е борбата за пречистването на душата. Това е големия истинския джихад. Аллах е най-великата необяснимост, казва Мохамед. И не бъдете като онези, които забравиха Аллах. Той ги накара да забравят себе си. Те са наречени нечестивците в света. Да си удостоен с вяра в Аллах е велико благо. Ако неверника направи добрина, тя не е благодеяние. Казвал съм ви преди, според учителя, обикновеният човек не може да направи никаква добрина. Той няма нито такава енергия, нито такъв дух, нито душа. Той прави някакви услуги. Нещо съвсем друго. Дори целият свят да ти подкрепя и поощрява, ако Аллах не е доволен от тебе, то стореното от вас няма никаква стойност. Домът на човека е чистото му сърце. Въобще една от най-големите науки в този свят е чистото сърце. Вярата в Аллах означава, че за него не съществуват трудности. Всички непослушни духове са станали невярващи хора. Наистина Аллах обича този, който се пречиства. Аллах е ускоряващия, той е забавящия. Кой ще се застъпи пред Аллах, освен с неговото позволение? Насилието ще образува тежки болести за бъдещето на човека. Ако познаеш тайната на Словото, можеш да действаш като цяла армия. Враг ми е този, който е непокорен на Бога. Даже да ми е близък по род. Така казва Мохамед. Трупащите богатство загиват преживе. Да се обясни истината на неподготвени хора е трудно и вредно нещо.
Мъдростта може да бъде разбрана само от мъдростта, а не от разума. Много трудно е разума да схване мъдростта, дори когато понякога е вдъхновен. Не му е дадено. Мъдростта е виждащата, а разума спада към умствените неща. Умствените хора не виждат и 1/100 от това, което мъдреца вижда. Само мъдреца е познавач на истината чрез позволение. Това беше накратко Мохамед.